Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Hey Siri, lights on. The computer desk light is not responding. Аз днес като гледам, май ще вечерям, бате, зърнена. Какво ще вечериш? Зърнена закуска. Браво на тебе. Мюсли, бате. Не... Мързи ме да сляза за дюнер, той затвориха. Буркан са шарка. Ти си шарка? Черни и червени точки. Да, точно така. Много, много точки. Човек, като го гледам как ги добавям и причернява. Имам 81 секунди да слагам точки. Боровинки някакви. Добре. Аз отказвам, аз смисъл... Не дей! На деца не може да рисува. Турбо може да рисува, но проблема при него е, че нарочно прави така, че да не се познае думата. Абсолютно перфектно се познава. Не, това не се познава. Каквото и да ми кажеш, това няма да го познае. Човек, това е някакво сладко и не му знам името. Именно. Аз много обича. Малина, ягода... Желе, не. Хайвер. Къв ти хайвер? Кой обича хайвер? Аз обожавам. Аз такова нещо като го... настръхвам като го помиличам. Да, йо. Друго име имам миеща мечка. Чакай! Ама... Защо го казах? Не! Монстъре! Това е едно меченце, което се мие. Виж, направи му една слюнка, едно езиче, за да се измие, да се оближа. Васето може да се сети, я така слюнка. Е, но от... Много е сладък, нали? Да. Като ще ти шибна едно! Повече няма да казвам нищо, защото това ще се сети. Васе, не очаквай да наистина не може да се сети. Антени. Това е микроволнова. Телевизор е, бе, каква микроволнова? Не телевизор, микроволнова. О боже, какво направих? Има един как микроволнова? Какви са ти антени върху микроволновите? Антени. Няма такова нещо. Това е диван сега, за... предполагам. Пак ли е матрак? Не. Кошара. Ти направи кошара в момента. Не, това е тъмнозелен диван. Боже, кой би си лепнал такава грозотия в къщата? Ти. Не. Напротив. Това тук масажор. Е рафт. За... книги. Моля те, не го боядисвай, защото не си го свърна. Къв си гадняр, Васе. Къв си гадняр. Тук има много книги. Чакай малко. Определено обаче микроволновата има нужда, да. Микроволновата е BTV. Къв си гъдняр? Дистанционно! Какво дистанционно, бе? Е, не го ли виждаш? Кой ползва дистанционно за микроволнова? Кой казва, че е микроволнова? Да, диван, който гледа към микроволнова. Цяло няма да не... Това беше. Чакай, бе, ма ти сериозно ли повярваш, че това е микроволнова? Ега ти е микроволнова... Ами да! То очевидно, че е телевизор, брат! Да може да има антени... Да имат антени микроволновите ви, откъде да знам? Така, стой сега. Облъци. Шупа на гоня. Ама много. Са сигурно това ще е захарен памук. Има възможност. Я памук за всеки случай. Да напиша. Друго, що не ми харесва какво рисуваш? Казвам, че са... Ооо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 
Знам. Ето един Спонч Боб. Не помня точно как съм угащи, за да кажем, че са така. Краката му бяха нещо такова. Жълти краченца. Жълт Спонч Боб. Кафяви обувчици. Кафяви гащи. Не, черни ли бяха гащите, ма черни. Не, бяха черни. Ей така. Перфектен. Ами аз за малко на миньон. Знаете ли, поправим го на миньон? Олеле, майко! Спонч миньон! Спонч миньон. А, така. Даже няма да му правим ръце. Няма да му правим китки.
Прелест. Мале, прекрасен е. Айде дай прави каквото трябва. Е, правя го, ето. Изчакай малко са. Хладил. Фриз. Матрак. Аз не, дори няма да се опитвам, в смисъл лягам си. Където някой го познае. Тук няма да, да го правим. Вайдър в Майнкрафт. Няма, не, то няма да е общо с Майнкрафт въобще. С Майнкрафт е? Не, той го рисува така, за да те обърка. Едно око нещо, прасе. Да, браво. Пържова ли е това се? Но чакай, то, ти ли рисуваш бе, Васе? Боже, мисля, че тру. Стига рисува Майнкрафт животни, бе. Виж, че едно не можеш. Мога. Не можеш, виж ги. Мога. Къде ги? Му е зурвата на пресето, бе? Мога ги, монстре. Левкам. Виж, че ги мога. Посмей да е тигър. Е, кво е това? Добре, ще ти го направя в друг свят за тебе. Не, ще ми кажеш какво е, за да има малко точки, защото ми писна. Овца е. The eye of the tiger. Това е пръсе, това е овца, това е дърво. Овца било това, друг път, овца. Еми овца е? Крава си го направи, овца било. Не, в момента в който направи това... Вълничките. Вълничките, аз на секундата се сетих. На мен ми... Мязаха на раета на тигър или нещо такова. Сега ще направи как Годзила носи 200 милиарда човека върху буренос на торнадо. Много ясно. Абе, те да го е! Аз докато го напиша. Ти го казвам, а докато го напишеш. Торнадо да рисува. Ето тук са уния, дето ги слагат багажите отгоре. Какво е това? Откъде да знам какво е това? Маймуна! Човек... Че... Той защо не прилича на маймуна? Е, опитах се да направя турбо как караван. Аз карам ван. Взима в жълто, в оранжев Озирис. Така... Да видим дали мигрирате клиповете на GTA. Кликбейт. Да. Това е картата. Е, какво кликбейт? Има ли емоджи дума? Няма. Точки. Точно така, точки. Череш. По картата на GTA. Не. Моля. Иванех. Това е гума. Това е гума. А това не е гума. И това е гума. Чакай. Какво? Е, това... Василе, къв е тоя змей, бе? Това са гуми. Ето, това са гуми другите неща. Ето това обаче мога да го нарисувам по миналия начин, много по-добре. Еми аз не мога да го направя толкова. Имам идея, сложи му малко... стъкла, врати... Три гуми! Стая, аз между другото като има стая, аз няма да пиша нищо. Много ми харесва колко добре е направена самата стая. Смисъл, аз ако живея в нещо такова, с такава полегата стена, смисъл... Перфект. Тенен гардероб. Какво? Тенен гардероб. Шкаф. Това е кафявата стая. Боже, докато го напиша! Боже, докато го напиша! Двойно леглева се. Това е много ясно. Това си е ли чудо, просто километър, че е легло. Двоята! О, боже, ама аз си мисля, че го гледам отгоре! Какво? И разбра, че е легло отгоре. Да! А, не, па е легло. Боже, господи. Абе, стига ми мърва мишка такава! Е, така малко слюнка има. Така. Yes!
Абе, ти го напуши тоя. Що мислиш, че свири така? Монстъре! Да, няма да само, няма да го спечелиш ти. Фанта! Фанта е турбо, да, кола! Йес! Ти нормален ли си, бе? Ти мален ли си? Така, това е единият човек. Каквото прави тук. Mm-hmm. Сега ще направи друг човек. Много ме кефят краката на той. А, този е умрял. И това е кръст. Чекай. Опа. Кво му направи, бе? Това са лицеви упори. Този прави лицеви упори, този кляка, този се набира. Този смята и прави същата дума като другите. Събира. Абе, защо... Не те разбирам, Василе. Ти добре ли си? И двама... И... А, браво! Щом Турбо ме разбра, значи ти трябва да си. Упражняване! Аз записах упражнява! Еми не, и упражняваме. Това е монстър. И сега с една стрелкичка. Вътре. Не е мозък. Куху. Какво има монстъра в главата? Микроби. Не, какво е това? Главата на монстър. Какво имаш в главата, бе, монстъре? Какво има в главата на монстъра, да. О! Добре, че ти го написах. Нищо. Поне разбрахме, че е празна. Ай, Турбо. Йес! Ще може в последния момент. Какъв последния момент, Васил? Какво да направя? Той видя, че аз пиша НО и почна да изброява. Нож. Свастика. Аде, кръст. Това е Майнкрафт. О, боже, аз се отказвам, чао. Чао ти на Майнкрафта. Окей. Това е лава. Е, да, за Турбо ще ми вземе първото място, монстъре! Мокър. Влез бързо, няма да си. Няма Турбо да спечели. Няма! Давай. Не заслужаваш да спечелиш. Всички точки за Турбо. Знаеш кой ще вляза да помогне? Понеже съм човек. Тая гад позна! Не! Загуби. С 20 точки ме би! Ето ме и мен! Ето стува накрая! Браво, монстъре! Да ме има! Гениален си! 20 точки, рект! Кой да го лизне по ухото? Кой спечели? Турбо! Лизни го, лизни го! Изплезе да съм вече... А, мустака ще му излижа. Ио! Ей, за толкова ще я да спечеля. Надявам се все пак ли път да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!